kaçıncı ayda vücut elime o da dayak etti. О, Ниндзяго, мастер на прадня. Епизод война и война. Как да се направи хамбургер? Омаго. Чипото, майката, ой, коста. Браво, педерас. Браво, природа. Айде, мъде, бе. Ами всяко ще правим, бе. Ами нямам много време. Ами не знам. Сигурно. Не знаем. Аз може да знам нещо. Как ти да знаеш, бе, педерас? Ами то всички сме ние такива педари. Не знам. Може и да сме се населили. Може и да сме педари. Може да сме педераси. Ама какво да направим? Само душим крака. Карлов, Ния, изчистват гъс на гъс. Тай се го говори. Нищо бе, педераска е. Айде чихо ма, курво. Праве. Айде сега ма. Купачка. Барабарабо, барабо. Тара, марамора. Марамора. Да ядеш газът ми. Хо. Сега има газа, искам да се поческа. Супер. Те е по-добре. Айде мухвете си. Гледайте си работата.